Кажи сега. Тате, виждате. И още какво искаш да кажеш на тати? Донеси самолета. Да ти донесе самолета. Кой самолет? Дето има пистолет. Да стрелям. Ще стреляш, нали тия дни ще ти изпрати подаръци? Ти, това си пати. На Чичи ще прати ракета за тенис. Това си пати на теб. На мен ще ми прати панталонче с блузка. И шоколад. Лондон. От Лондон. А на теб какво ще изпрати, знаеш ли? Пистолет. И още? Но каката ми ще пати. Шоколад. Каката ми офте. Хайде да разкажеш за Коче шоколад. Кажи как трябва да го пипаш ти. Ето. Кажи, ти си дей ме типи по дупето. Те запая. Добре, кажи, ти си дей ме типи по дупето. Ти сети твоя топсата. Ама, кажи, ти си дей ме типи по дупето. Ти сети запая. Чиле. Кажи, тача се смей и ще вика баба, кажи сега. Чичи, дей ме типи по дупето. Ти дей ме типи по дупето. Ти ги стига. Кукличка. Ти сети запая по бузата. Аз? Заприма. Заприме! Пай! Само в пехата. Това нещо е толкова топ. Само в пехата. Има в пехата. Пай в пехата. Е тук. Пай пехата. Че ме по-разбирал с тебе мълчуган. Че си мълчуган. Сега, деца, ще ходя до магазина. Ще слушате ли? Да. Ама много да слушате, защото ще бъдете сами. Аз отивам до магазина. Хайде, кажете на тати чао за сега. Цао. Момчиле, кажи на тати чао. Чао. Какво друго ще кажете на тати? Тате питате. Вземи до началото слабото. Ще му махате ли с ръчичка? Момчиле, я да видим как махаш на тати. Момчил, как махаш на тати? и колана. Виж, ти те нося гащи и колана. Момчиле, хайде помахай на тати. Ето ти дастите. Гащите не на главата, а на дупито. Супер. Яко. Супер. Може ли вас? Може, естествено. Ти може ли да не видиш нещо? Аз съм гащимен. Ти си слипмен. Я да видим малкото. Аз съм джуджемен. Ай, тати ще се смей. Чакай. Тате, може да направя и на шут. Тате, може... Мама, гледай момчу. да спая на суд. Не, няма На суд? Момчиле, не дей да шеташ повече. Масе стана на босуд. Станеш на шут? Босуд. Я погледни тук да те снимам колко си смешен. Аз Да. съм готов. Виж, батко ти какво измисли сега. Най-новото. Чакай да покажем колко си надебелял на баща си. Ела да покажем колчетата.
Изобщо не са колчета вече. Пръчиците да покажем Солетков. И много си дебел. Направо си за диетоложка. Айде, дружина, 5 минути. Ще ми се карат. За дългия клип ще ми се кара баща ти. Айде, кажете чао. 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 Чао, чао. Мама, спаят на пустолом. Сега как ще завършва клип? Не се спалма.